Здравейте! Суперхраните са много популярни и модерни в днешно време, но има една лоша тенденция, че са много скъпи. По-скъпи от месото, което не се знае дали чак толкова вредно, както твърдят много хора. Копривата е именно онази храна, която расте в изобилие и не отстъпва по нищо на най-здравословните суперпродукти, които имаме в западните магазини. Киноа, амарант, чия, какаово, семе и други неща. И сега мога да ви предложа една много лесна и много вкусна постна копривена супа, която ще направим за минути. Копривата, след като я наберем, ми я измиваме хубаво и я попарваме. Постна супа от коприва. Необходимите продукти. 2-3 шепи прясна коприва, 2 стръкчета прас лук, 1 чайна чаша стерилизирани домати, 50 грама фиде, 6 супени лъжици олио, 1 супена лъжица сушен магданоз, 5-6 стръкчета джоджен, 1 супена лъжица брашно, 1 чайна лъжичка червен пипер и 1 чайна лъжичка сол. Хубаво е като я попарим, във водата, освен сол, да сложим и мъничко оцет. Така че посолявам водата, в която ще я попаря, а след това ще полея със струйка оцет. Това го правя само с една единствена цел. Да мога по-лесно да нарежа после този изключително богат и ценен за нашето здраве продукт. Няколко шепи е копривата. Точно за 30-40 секунди, след като престои в тенджерата, тези влазинки, които предизвикват неприятното, но пък иначе здравословно обожадане или опарване, ще бъдат неактивни. Да, има едни влазинки, които предизвикват въпросното парене. Супата, за да стане лесно и бързо, ще направим в тенджера под налягане. Метод, който от една страна запазва много витамини, които има в този продукт, от друга пестим 4-5 пъти повече време, отколкото в традиционния начин на готвене. Веднага прехвърлям копривата в ледено-студена вода, за да мога бързо да спря както варенето, така и да я охладя. Отсеждам и слагам в тенджерата под налягане, само че ще трябва да я нарежа на по-дребни парченца, преди това да се случи. Ето така с лъжицата, пресовам, доколкото е възможно и слагам на масата, за да се нареже. Ще ни трябват освен коприва, няколко стръкчета прас лук, също така ще е нужно да имаме подправки, те не са много, но са достатъчни за всяко едно копривено ястие. Ето в тази тенджера след малко ще започна добавянето на продуктите. Освен коприва, казах вече, ще трябва да сложим и малко прас лук. Много интересно става, когато сготви копривата с иначе зимния прас лук, който е доста по-мек и по-деликатен, отколкото са братята си кромида и червения кромид. Така че слагате смело от праза в тенджерата 2-3 стръкчета според големината, нарязани на по-дребни парченца. Също така ще сложим и една чаша домати. В по-старата българска кухня домата не присъства в ястията с коприва. А ястията с коприва са били много малко, може би 2. Супа и каша. Кашата е онова старо българско, можем да кажем славянско ястие, което е крепяло българското семейство през пролета, в началото на сезона, когато още няма други продукти и зимните храни вече са на привършване. Копривата е спасявала народа ни от глад, не един и два пъти. Чудодейна храна и наистина, когато си хапнеш супа от коприва, има енергия, има сила, която те обзема и залива. Към стръкчетата прас остана сега да сложим и мазнина. Ще сложа 4 супени лъжици олио, няма да пържа. Ще посоля, чайна лъжичка сол е напълно достатъчна. И ще сложа доматите. Една чайна чаша домати, които вече съм нарязал на дребни парченца, обелени и почистени от... От какво почистени? Щом са обелени, значи са почистени. Така че ги намачкам доколкото е възможно на по-дребни парченца и ги слагам тук в супата. Просто е по-вкусно, когато се комбинира копривата с домати. По принцип,
В копривата няма нишесте, няма продукт, който да направи супата плътна. Затова в края се смесва брашно, олио, малко червен пипер и с него уплътнявам супата. Сега ще налея водичка. 1 литър, не повече, е студената вода, с която заливам копривата. И ще сложа фиде. 1 шепа фиде, което е около 50 грама. Хубавото е, че в тази рецепта можем да използваме някоя супер храна, като амарант, киноа. Обаче не е нужно. Самата коприва има също толкова ценни неща, колкото и в останалите продукти, които изредих. И така, всичко сега трябва да се загрее, докато налягането в тенджерата се повиши. Тогава засичаме 5 минути. Не повече е необходимо за тази супа или чорба. А отделно, в купичка казах, ще трябва да разбием 1 супена лъжица брашно, чайна лъжичка червен пипер и малко водичка, както и олио. Ето в тази купичка ще свърша това, което споменах за важно. Слагам брашното, с което ще уплътним супата. Избягваме в случая за пръшката. Иначе в повечето пролетни рецепти с зелени зеленчуци за пръшката е много важна за вкуса, защото само по този начин с изпържен червен пипер можем да добием и по-добър вкус в яхниите или в супите или чорбите. Така че сега ще налея малко олио, още 2-3 супени лъжици и подсилвам с 1 пълна чайна лъжичка червен пипер. Блак пипер, 1 пълна чайна лъжичка. Иначе само допреди, може би 200 години, чорбата е била бяла, т.е. бяло с зелено. Като любимите поля на моя роден дом. Защото нито пипера сме го правили, нито доматите сме ги отглеждали, или ако е имал доматите, ако някой се осмелявал да ги хапва, ги е ял докато са зелени. Тъй като червените се е полудявало. Такива са били вярванията. Но кулинарията се развива и много храни, които в днешно време са нови и странни, след години ще бъдат част от сутрешната закуска на всеки мълчуган. Ами, сега остава да свалим налягането в тенджерата, след като казахме за 5 минути варим. Сега ще видим как изглежда почти готовата супа, която става само да се уплътни. Ето я чорбичката. Много бързо се случват нещата с тенджерата под налягане. Между другото, най-сигурният метод да опитате гореща супа без да се опарите е следния. Сипвате в малка купичка от супата или голяма, няма смисъл да се цапа. И ето така, с кратко въртене, тя изтива много бързо. И никога няма да се опарите. Иначе това гребване от черпака, то е вряло. Не ми се мисли. Съвсем малко сол само трябва да добавя. А иначе тази кашичка я сипвам тук. Разреждам, за да мога да събера всичко, което има. И така уплътняваме супата. Като тя трябва да поври още малко с подправките. Аз пропуснах да ги спомена. А те не са 1, а са 2. Сред които пресен джоджен по възможност или сушен. От пресния джоджен взимам листенцата на 5-6 стръкчета. Магданоза ще го сложа в сушено състояние. И тези подправки, заедно с сгъстяващата смес, варим не повече от минута. Не е нужно обаче това да става под налягане. Веднага се усети промяната в аромата, благодарение на джоджена. И магданоза ще допринесе за още по-приятен аромат и вкус. Билките са много важни в здравословната кухня. Всяка една има значение за полезните качества на едно ястие. Ами, всичко е сварено. Вкусна постна супа. Остана само 1 минутка да поври и я поднасяме на трапезата. Начин на приготвяне.
Купривата се попарва във вряла подсолена и подкиселена вода за 30 секунди. Охлажда се и наситнява. Праза се нарязва на ситно, слага се в тенджера под налягане. Добавя се купривата, нарязани на дребно домати, фиде и 1 литър студена вода. Посолява се и се налива 4 супени лъжици олио. Тенджерата се затваря. След повишаване на налягането, супата се вари 5 минути. През това време в купичка се слага брашно, 2 супени лъжици олио и червения пипер. Налива се малко водичка и се разбърква. Сместа се слага в готовата супа, заедно с дребно нарязан пресен джоджен, магданоз. И тогава се вари минута, не под налягане. Важното е да се уплътни, след което супата се поднася.